Имат много висок. Да ходим за гейзера, ей там. Не, дай тук е. Майко, как ще да падна. Чушки, ако имаше много добре. Искай ти сандвича, мерси. Събнах се пич, благодаря ти, пичага. Бамвалев играе срещу лицето на Сол и до... с когато им пич, не знам, не му моите излъжа, по-добре не играе на стрит, защото ако те баннат, не е добре. Те сега всички ще се върнат на нормалната резолюция, тече. Е, там още един гейзер, дай да го ваним тук някъде. Да, аз го показах май точно. Гордо. Его, фак не, пак не. Ще само аз слеза да лутна, че има два честа. Че нещо си ръпах, имаше много добре. Може да играем тримата импич, тримата няма и се. Може да играем трима или трима или цял креатив на стримаме до вечера. Стига да ги направим 3 хемната и ще има... Да каза, те Идват хора към мен. Съкребват се. Аз идам. Оцелен още един път. Идвам. Почвам силно, брат, път. Да, аз докато почна силното пича. Само използвах метките да съм готов. Направо жуя при тебе, точно. Ма те присели някъде по-далеч. О, шит, нямам патрони. Сега ще дам. За калашник ти трябва. Някой са продам удар. Някой са продам удар. За калашник, не? Да. Найс, половината. О, мърши се продам. Е, там, един беше на гезя. Да, аз ги оцелих и двамата. Оцелен един път. Хитнат. С 25 човек. Калашникът толкова ли бил далече? Не е малко мъничко. Защото вече е стрече банабъл. Не мога да вляза в дискорда ти. Не мога да влезе в дискорда. Който може да влезе в дискорда ми да ми напише, ако трябва ще сменя линка пак. Ама вие влезте в моят дискорд чата и да не си помислите да сте тиркати, What the fuck? Fortnite Building Royale или играйте? Играем Майнкрафт. Fortnite Building... Да, играем Майнкрафт. Тяхно забър да стане 3000 стъба. Ще станем. Ако продължаваме така. Трябва да го минем Филибея, знаете. Филибея трябва да го минем. Ако използвам стрече, какво ще стане, ще табаннат. Той Филибея успя да се бега много бързо, хубаво, защото правеше раздаване на 2 пъти по 2000 бъкста и стоих и събра толкова много. Ако не беше правил, ще съм го настигнал, ама. О, един е на малко. Аз имам джампад. Не, трябва да ги убием, брато. Не, аз имам идея. Да, аз ще чакам, че иначе. Успя да минеш поне. Давай, ще го стрелвам тука. Качвай се. Ето тук отпред. Отдолу така. Айде! Какво? Арах ти много хитнати лут ли си, бе? О, къде е той, бе? Абе, брато. Брато! Идва към тебе, на малко обаче, да знаеш. Давай, ревайв. Той жигим приятеля, май. Тук до нас е, чакай. О, брато. Бих казал изи. Мале, този звук не ми харесва, човек. Този звук не е хубав, да знаеш. Усещам го и аз. Так ма хитна, ама те направо. Аз съм инта. О, аз имам... Не знам какво имам. Къде умряха те, бе? Не знам. Долу им ги нямат. Брат, къде умряха те, бе? Май са горе, че. Виждам един бол, брат, ама къде са другите, бе? Той някъде долу, няма ли ги? Абе, аз много... Или няма, бе. Къде са, бе, брат? Защо сме на тази резолюция? Защото е банабъл. Къде са тия, бе? Не знам. Шиже! Не, аз съм един бол. Ама гъл, бе, брато. Къде, Къде са били, бе? Чакай да взема снайпера, може ли? Да, взимай. Какво ти кажа? Ми трябва малко добре. Значи да впия 2 минута и това и накрая бива. Че съм на много малко. Колко потреба да
Имаш познат клапак. 25. А-о. Викам, че идва някой. Махат къстъм редус. Елай тук в тази бричка. Елай тук. Елай тук да се топлим. Ела да се топлим на сухо. Да. О, брат, мале. На кварест цъкаш. Сонче, на кварест цъкаш. На нейтив, на нормалната. Екстрем уит, има ли някакъв проблем с акаунта, брато, или всичко е точно? Колко потребваш за... Това е, калашната, 627. 27, 210. Аз съм това 100 Я стоптах. На мен ме 60 Аз нямам много дърво. Аз имам 250 дърво, 250 тук и 230 желязо. Всичко по 200, ще кажеш, че съм взел от някаква лама. Яги, събури ги. Там, един изстрел. Аре, бе. Той вече се фана, човек, фана се. Не знам, аз плифнах. Успя, бе. Не успях пак. Мерси да са G Fools. И пак мерси много. Не, всичко е човек. Къде бе? Ето е. Аз ти го убих. Направо лантап това. Но той маляка не знаеш какво стана. Че ми даде много желязо, човек. Бас ти пича. Но му бойран този дето. Аз съм си всичко 6, брат. Той двама човека, добре, пак ги правим 100. Аз съм 130 вече. Какво пора, бе? 2880 абоната, дайте още 120. Най-вероятно другия стрим ще има. Отдясно някъде. Да, его отгоре. Маля, ти беше на един. Да ги видим тия отдясно или той ще го решам. Дай да ги решнем тия или да я знам. Дай слънчпад, ако искаш. Ето дай. Его там един. Трети сезон, бата паше. Май, човек, тук как ме наби. Ето ти си. Как използвам тая голяма. Ще взема този бомбард. Ес, спре. Някой идва. Идва. Не има скри. Майко! Той човек, как се пишеш в Дискорд? Аз в Дискорд, аз донекнах, защо не излезе? Пичага, сте се прави на удари, не знам, че който донекне веднага излезат. Ще да направя така. Аз нямам по-джимпа, да ти не използвам бързо. Майко, чакай да облепя главата на Елония и там. Къде бе, Мартин? Уния там ли? Деца. Аз го виждам от тук. Виж отляво. Да бе, точно той ти говоря, отляво.